неофит. Спомена, който имам толкова ярко запечатан, е от една вечерня. Тогава той излизаше от сегашния деканат, обличахме го и тържествено се отправяше към клира, където прозвуча една слава на шести глас, която никога няма да забравим, изпълнена от него. Тази вечер затова сме се събрали. Да се зарадваме за оная молитва, която е най-искрена и вярваме най-топло пред Божия престол. Молитвата е изказана чрез музика. А за това, че Него Светейшество наистина с такава искреност предава тази молитва пред Господа, всички ние това много добре знаем. Тъй, че с вярата и надеждата в бъдеще все повече и повече да се възрадваме от тази молитва, която произнася първоиерарха на нашата църква, та да възпламенява в сърцата ни именно тези строи, които са от кръста Христов, от дивното таинство на Неговото възкресение. Сега ще призова Негово високо благоговейство иконом Кирил Попов, който ще говори за благодатните църковно-печически трудове на Негово Светейшество. Ваше Светейшество, Ваше високо преосвещенство, Ваше високо преподобие, съчесни отци, уважаеми господин декан на Богословския факултет при Софийския университет, скъпи Господа, брати и сестри, Христос воскресе! Христос воскресе! Както изтъкна Негово високо благоволенство, стародворен иконом Ангел Ангелов, ние се намираме в благодатни дни, когато всички се поздравяваме с Христовия поздрав пасхален. Христос воскресе и отговаряме воистину воскресе. Нашата пасхална радост се усилва и от едно събитие. В навечерието на Пасха Христова с Божията помощ излезе от печат подготвени още през миналата 2015 година и реализиран през настоящата година сборник с заглавие Живот и песнопение. Този сборник съдържа основно избрани църковни песнопения. Източна традиция и някои песнопения за тригласен хор. С музикална адаптация и нотация на Негово Светейшество и нездравстващия български патриарх и софийски митрополит Неофит и е посветен на кръгли негови годишнини. По Божи промисъл Негово Светейшество българския патриарх и софийски митрополит Неофит е роден в семейството на благочестиви родители Никола и Стефана. Заедно със своя по-голям брат Димитър, Симеон, това е неговото светско име, бъдещия български патриарх, расте и крепне телом и духом, като получава спасителното религиозно-нравствено възпитание. От ранно детство той проявява и развива голямото си музикално дарование. Неговата майка възцърковява своите чада, като редовно ги води в Божия храм и ги учи на православни молитви, църковни песнопения и духовни песни. Негово Светейшество, българският патриарх Неофит,
е известен със своята скромност, но необходимо е, както и той в неговия стил, всичко върши за слава Божия и изпълнява своя дълг към Бога и към народа, но е необходимо да припомним някои негови благодатни църковно-певчески трудове и настоящи такива. Бог насочва стъпките и на двамата братя Димитър и Симеон към Софийската духовна семинария Свети Иван Рилски по това време в гара Черепиш. Виждате на проектора една снимка уникална на хора при Софийската духовна семинария. Годината е 1956. Концерт в зала България. Нашата престижна зала, столична България. Като виждате, че броят на хористите е повече от 100 души. Този хор се дирижира от нашия скъп учител и на негово святейшество, и на мое смирение, и на много други ученици, бъдещи пастири, господин Аврам Бачев, царство му небесно. През 59-та година, с впечатляващ успех, Симеон е приет тук за ученик. Още през първата година той е постриган за четец и певец на Българската православна църква от тогавашния ректор на семинарията смоленски епископ Тихон. Поради своите изключителни музикални способности, когато е в четвърти клас на семинарията, той е определен от учителя по музика господин Аврам Бачев за помощник диригент на семинарския хор. Този семинарски хор не е бил по численост по-малък от това, което виждаме на проектора. През 1865 година завършва с пълно отличие курса на Софийска духовна семинария и като отбива своята военна служба, продължава своето богословско и музикално обучение в Духовната академия Свети Климент Охридски в София. Може да видим отличната диплома на негово святейшество. Симеон Никола Димитров. Трябва да отбележим, че това е уникалният почерк на негово святейшество патриарх Неофит, който е приемал послушание да надписва всички дипломи на всички зрелостници семинаристи. И така е написал и своята диплома. През есента на 67 година Симеон е един от основателите на прославения камерен вокален ансамбъл Свети Йоан Кукузел Ангелогласния. Трябва да изтъкнем и този факт, че тук се намира една специална икона на преподобния Йоан Кукузел. По инициатива на негово святейшество тази икона е нарисувана от нашия зограф Ангел Радушев по случай 700 години от рождението на преподобния Йоан Кукузел. Точно в тази зала, в този салон е организирана и голяма конференция, честване на това събитие през 1981 година, на 24 февруари. А в самото честване на преподобния Йоан Кукузел, тази кръгла годишнина, 700 години от неговото рождение, беше през 1980 година. Тази година беше обявена от ЮНЕСКО за година на преподобни Йоан Кукузел. А 4 години по-рано, през 1976 година, пак ЮНЕСКО определи 1 октомври като ден на музиката. Във връзка с честването паметта
на преподобни Рома Съдкопевец и на преподобни Иоанн Кокозел. Двамата братя Димитър и Симеон имат и църковно-певческа практика и в катедралния храм Света Неделя. Като студент Симеон Димитров участва активно и в светски столични хорови състави. Редовен хорист е в мъжки хор Гусла с диригент Васил Стефанов, а по-късно пее в мъжки камерен хор София с диригенти професор Димитър Русков и професор Стоян Кралев. С този състав през 1971 година прославя родината в тримесечно турне в Япония. След завършването на Духовната академия през същата година е назначен за помощник диригент на смесения хор при нашата катедрала Патриаршеска Свети Александър Невски с диригент Ангел Поп Константинов. Не може се укри град, който стои на връх планина. Така в църковните среди отдавна са забелязани големите заложби на Бог надарения младеж. С благословението на Негово Светейшество, българския патриарх Максим, Царство на Небесно, и по решение на Светия Синод на Българска православна църква, през 1971 година той е изпратен като аспирант в Московската духовна академия, където две години специализира хорово дирижиране и защитава кандидатска докторска дисертация на тема Московско синодалното направление в руското църковно пеене и неговото значение с научен ръководител Николай Матвеев. Завършва с пълно отличие и диригентския клас при академията, като на изпита концерт на 12 юни 1973 година дирижира смесения хор при Свето-Троицко Сергиевата лавра, който тогава се ръководи от архимандрит Матвей Мормил, един от най-големите руски църковни хорови диригенти. Ако обичате, другите. Ето това е преподавателската колегия при Московската духовна академия по времето, когато Негово Светейшество е специализирал в тази духовна академия. В диригентския клас, може ли сте да снимка? Тази снимка, виждате архимандрит Йосиф, бъдещия митрополит на САЩ, Канада и Австралия, вече като защитил кандидатска или докторска научна степен. В средата Негово Светейшество като аспирант и негов колега от академията. Обичате и другата си. След концерта, лично Негово Светейшество Московският на цяла Русия патриарх Пимен връчва на Симеон Димитров дипломата, значката за получената научна степен и първия златен камертон до на класа. Ето това е златният камертон. Има инкрустирани името на притежателя Симеон Димитров и регентски клас МДА, Московска духовна академия. Както в дясно виждате и отличителния знак за кандидат или доктор на богословието. А ето и вече защитилия дисертация аспирант Симеон Димитров с подрастник и отличителната значка. По Божи промисъл, Негово Светейшество е получил тази значка, която се дава на духовници, а за миряни има друга една, която е по-малка, кръгла. И ето виждате, че трябва Негово Светейшество да получи такъв знак отличителен, като бъдещ духовник и водач, духовен. Има и специална снимка, направена с подрастник. В църквата няма нищо случайно, всичко е Божий промисъл. След завършването си в България,
От 1 септември 73 година е назначен за преподавател по източно-църковно пеене и диригент на студентския хор при Духовната академия Св. Климент Охридски. На почти 30 годишна възраст, както подобава на Божия служител, да прибавя към ревността си нова ревност и към усърдието си ново усърдие, за да възрасне до пълната възраст на Христовото съвършенство, Симеон Димитров по Божи промисъл приема ангелско житие. Като на 3 август 1975 година в Троянската света обител е постриган в монашество с името Неофит. Виждате снимки от това паметно събитие. 3 август 1975 година. Постижението му извършва българският патриарх Максим под духовното старчество на тогавашния игумен архимандрит, по-късно митрополит Геласий. Младият монах, който според името си е ново посаден, Неофитос, в духовната градина на родната ни православна църква, приема различни послушания от нея, бързо израства и минава степените на свещенство. От 30 септември 75-та година до 17 март 86-та той е диригент на Софийския свещенически хор, като приема този пост от дългогодишния диригент, педагог и ревностен пастир Ставрофорен иконом Димитър Поп Константинов. Под ръководството на отец Неофит съставът на хора се обновява, репертуарът му значително се обогатява, като с много голям успех преминават всички негови изяви по време на богослужения и църковни тържества. По случай 30 годишната от основаването на 31 май и 2 юни 1977 година в този салон хорът изнася забележителни юбилейни концерти. На първия концерт присъства лично Негово Святейшество българския патриарх Максим. В началото специално слово по този повод прочита архимандрит Йосиф, тогава протосингел на Софийската света митрополия и председател на хора юбиляр, а сега митрополит на САЩ, Канада и Австралия. Като дава исторически сведения за състава и неговите диригенти, той представя накратко благословените църковно-певчески трудове на диригента и иеромонах Неофит, както и неговата всеотдайна и високопрофесионална работа като ръководител на хора. Виждате как Негово Святейшество, български патриарх Максим, връчва грамотата. След концертната програма, представеното изкуство на диригента, хора и солистите е възторжено, аплодирано от благодарната публика. За провелото си усърдие всеки участник получава специална грамота с изписани думи на пророка. Благословете Господа, свещеници Господни, пейте и го прославяйте вовеки. Аз имах духовната радост и чест да приема този отговорен пост от Негово Святейшество през месец март 1986 година. И винаги за всичко ще благодаря на Всеподателя Бога за Неговите велики и богати милости към мое смирение, за това, че и досега имам тази възможност да бъда диригент на този наш изтъкнат хоров състав. От името на Софийска света митрополия поздравително писмо до диригента и хористите, подписано от него следващото български патриарх Максим, прочита неговия викарий, левкийски епископ Партений. Връхна точка на юбилейното честване е моментът, когато български патриарх Максим връчва на хора високата награда, ордена на Българска православна църква, Свети Кирил и Методий, втора степен, и огласява поздравителен адрес от името на Светия Синод на Българската православна църква. От името на своя колектив иеромонах Неофит се обръща към Светейшия патриарх с благодарствени слова. През 1981 година излиза първата по рода си у нас грамофонна плоча на Софийския свещенически хор с диригент архимандрит Неофит.
издадена от Балкантон, която предизвиква огромен интерес. Представили се както едногласни, така и многогласни църковни песнопени от български и руски автори. Анотацията към плочата, която е написана от архимандрит, сега митрополит Йосиф, завършва със следното посвещение. Настоящата грамофонна плоча, записите на която се извършиха през месец март 1980 година в Патриарската катедрала храм паметник св. Александър Невски, е скромен принос в овладяването на църковната музика, която е част от богатата и всестранна култура на 13-вековната българска държава. Освен като диригент, Богнадареният наш духовен водач има забележителни успехи като солист в много записи със смесения хор при храм паметник св. Александър Невски и камерния вокален ансамбъл св. Янко Козел, ангелогласния, Софийския щенчески хор и други състави. Особено трябва да се отбележи неговата вдъхновена солистична изява в двата компакт диска, записани с Божията помощ през месец юни 2004 година и през месец ноември 2005 в битността му на русински митрополит. Тези записи в световен план нямат аналог. Изпълнението на песнопенията се изпълнява от доцент Димитър Димитров, Мое смирение и Стефан Димитров. Компакт дисковете съдържат образци на източното църковно пеене, което се изпълнява у нас. Първият албум е озаглавен «Живот и песнопение», а вторият – «Покаяние, пост, възкресение». През април месец 2014 година излиза нов тираж в общ двоен албум с заглавие «Живот и песнопение», което е дело на издателство български бестселър. Негово светейшество, българският патриарх Неофит, има през годините ревностно, всеотдайно архипастирско служение, като ректор на Духовната академия и пръв декан на Богословския факултет при Софийския университет, като главен секретар на Светия Синод, като русински митрополит и в настояще време от 24 февраля 2013 година като достоен първосветител. И всички ни кара да възкликнем с думите на св. Апостол Павел. Такъв първосвещеник ни и трябваше. Настоящият сборник «Живот и песнопения» излиза по случай 70 годишната на Негово светейшество, 40 години монашеско постижение и 30 години архиерейско служение. Това са избрани църковни песнопения, около 160 страници, чийто текст е умело положен на ноти, разпят или е направена транскрипция от невмена на западна нотация, както и преписани с изкусен калиграфски нотопис църковни песнопения. Поради тая причина и песнопенията не са компютърно набрани, а са сканирани. Светещият ни патриарх, още по време на своето обучение в духовната семинария и духовната академия, както и по-късно до ден днешен, въпреки своята заетост, написва хиляди страници нотен материал. Можете да си представите какъв огромен труд е това, скъпи Господа, брати и сестри, във време, когато нямаше копирна техника, както е сега. Всички ноти се приписаха на ръка и се размножаваха щимове за хористите. Аз не преувеличавам, като казвам, хиляди страници. Само в този сборник има около 160 страници църковни песнопения. Отделно в нашата нототека на хора, свещенческия хор, имаме 10 папки с ноти, преписани
от негово святейшество като диригент на Софийския студенчески хор. Отделно, както ви казах, Духовната академия, като преподавател и по-късно като ректор и пръв декан на Богословския факултет. До ден днешен, може да кажем, че негово святейшество има такива трудове. Всичко това, както и в началото се изтъкна, са благодатни църковно-певчески трудове, понеже имат Божията благословия. Те не се вършат за лична прослава, а за Божия прослава. Него свещество намира време да пише и статии на музикални обществени теми в периодичния печат, като участва активно както в църковния, така и в музикалния живот у нас. Целият този негов труд значително обогатява нашата православна църковно-певческа съкровищница. По достоинство на 2 декември 2008 година той е удостоен с почетното звание доктор хонорис кауза на Софийския университет Свети Климент Охридски. В началото на сборника е публикувана неговата лекция, произнесена по време на тържествената церемония в аулата на университета. И тази лекция се нарича «Православната богословско-певческа традиция. Богатство и красота». В стила на негово святейшество той успял за няколко минути да представи нашата богата църковно-певческа традиция. Ние сме горди с това, че сме наследници и като православна църква повече от 1100 години, но и наследници на едни велики църковно-певчески трудове на наши предци. Затова и ние ги помним по думите на Светия Апостол. Помнете вашите наставници. Но и трябва и да ги следваме. А такъв следовник достоен е и негово святейшество. Нека да споменем, че негово святейшество има и благодатни трудове, освен тези, които споменах, но и на църковни песнопения, записи на църковни песнопения. През 1979 година той дирижира като архимандрит сборен мъжки църковен хор за запис по поръчка на компанията Deutsche Grammophon с заглавие и тържествена служба за празника на Свети Иван Рилски. Песнопения от източната църковно-певческа традиция в прослава на преподобни Иоанн Рилски. След тази грамофонна плоча през 2004 година излиза и компакт диск със същото заглавие, но озаглавен празник в Рилския манастир. Като 6 от песнопенията са музикална адаптация на архимандрит Неофит. В края на тази анотация към записа той пише: Създателите на този албум да си поставили за цел да потопят слушателя в благодатната атмосфера на манастирския празник, когато в навечерието след заник слънце и тихо падащия мрак проекти гласът на дървеното, сетне на желязното клепало, зазвънят и мелодичните камбани, монасите се събират в храма, изпълва го народ с вяра и сърдечно умиление. С поклон целуват в раклата светите мощи, начева дивна песен на прослава към родния светец. Пеят всички с благодарност и хвала към Бога, дарувал ни това велико църковно и народно достояние.
По достоинство трябва да се отбележи, че в записите, които извършва Негово Светейшество българския патриарх Неофит, той има едно прецизно и стилно изпълнение на песнопенията. И като диригент, и като изпълнител. Всичко това идва из глубини сърца и с искрена вяра в Бога. Приятният, плътен баритонов тембър в съчетание с ясна дикция и изкусно пеене силно въздействат на духовния мир на слушателя. Записите и всички трудове на Негово Светейшество са направени с ясното съзнание те да бъдат преди всичко за Божия прослава, като доставят духовна радост на всички християни. Така и настоящия сборник се издава с искреното желание той да послужи на всички онези, които се трудят на попрището на църковното пеене за слава Божия. Наистина, всичко това, което казваме тук, се вижда, че животът на Негово Светейшество е един дълбоко осмислен, духовен, както се нарича и сборника, живот, песнопение, изцяло отдаден в служба на Бога и народа. Когато представяме този сборник, нека да дадем заслуженото и да кажем, че той излиза с любезното съдействие на Софийската света митрополия, дирекция вероисповедание при Министерския съвет на Република България и Столична община, дирекция култура. Позволете ми да изтъкна още, че имаме забележителни трудове по издаване на сборника от издателство Български бестселър с ръководител госпожа Юлиана Томова и нейния екип, художествено оформление на госпожа Галя Герасимова. Коректор на сборника е госпожа Анета Пенева от Синодално издателство. А този сборник е отпечатан в печатница Димитър Благоев с директор господин Пламен Петков. Господин Петков, радвам се, че... Тук ли господин Петков? Благодарите го, ще поздравим специално. Нека да кажа и това, че в края на сборника, ви вече видяхте една част, има албум с снимки от личния архив на Негово Светейшество, както и снимки направени от госпожа Весела Игнатова, Стефка Борисова и господин Ромео Чулаков, който е сред нас. Господин Ромео Чулаков, ето ви тук, господин Ромео Чулаков, да се разбира. Това са уникални снимки, скъпи господа, брати и сестри. И не случайно те са опубликувани, за да може както стилът на нашите предци в средновековието е такъв. Писахме да се знае. Творческият дух е присъщ на всеки един човек. Това е подобието Божие, т.е. стремежа към усъвършенстване, което трябва да бъде преди всичко духовно. Но представете си, скъпи господа, брати и сестри, че ако всички тези велики свети отци, които са развили богословието, не са ни оставили нито един ред, щяхме да знаем само, че свети Йоан Златоуст е бил велик проповедник, Златоуст. Но благодарение на това, че той е записал своите проповеди, ние сега може да ги
четем и да се вдъхновяваме. Също така и всички великани на духа, които са ни оставили трудове, богословски и химнографски трудове, са го правили с ясното съзнание за Божия прослава. Не случайно това нещо ви стъпвам няколко пъти, понеже това е стил и на Негово Светейшество. Всичко да върши за Божия прослава, за което всички ние сте призвани. Идете ли, пиете ли, всичко за слава Божия правете. Но искам да ви припомня и стила на средновековието. Не аз действам, а Бог действа чрез мен. Трябва да има обаче и дисциплина, да се знае кой е автора на тези творби. Ние виждаме в химнографските сборници в последно време, те се откриват все повече и повече, как средновековни писатели са вграждали името си в акростих. Ако някой, някога, след време, открие тяхното име, да знае кой е написал това произведение. Както е случай с епископ Константин Преславски. Най-голямото в момента средновековно произведение принадлежи на българина епископ Константин Преславски във форма на акростих. Това е велик покаян канон. Той започва с думите «Гранеса добра Константинова». Добри стихове Константинови. Тази година ние честваме 1100 години от успението на всеславянския учител, книжовник и архипастир свети Климент Охридски. И той, знаете, че има боговдъхновени слова, трудове богословски, но и химнографски, брати и сестри. Имам честа да кажа, че моят роден брат, професор доктор Георги Попов, неотдавна откри забележително творчество на този велик светител наш, свети Климент Охридски, а именно канони за Рождество Христово. Те започват пак така с акростих. Климента пясни, Климентови песни, вгражда името си вътре в акростиха. Буквата К е първата буквичка на първия тропар, който започва така. Кавитлеемо ума си подвигнема, врата поясливо поклони ти сен, и деже лежита невъместими в небеса, слово са безначалното ци и духови, волюм же наше естество, Бога въплати сен. Това е едно към едно езика на свети Климент Охридски. Но тази буква Кавитлеемо, К, е първата на неговото име, К. Другата буквичка Л е лици безплътна ми, втория тропар. И така, цялото му име е вградено в този акростих. Но виждате ли, той не се е подписал с големи букви да парадира. Аз съм автора на този канон с Рождество Христово. А от скромност вгражда името си. Но трябвало да го направи заради дисциплина. Всичко ние трябва да вършим отговорно. И за това сега, скъпи Господа, брати и сестри, когато ние представяме тези благодатни църковно-певчески трудове на Негово Светейшество, нека да благодарим на Всеподателя Бога за Неговите велики благодеяния към нас грешните, за това, че ни е изпратил великани на духа по нашата земя българска, а и че в нашето време имаме достоен, ревностен първосветител и ние всички негови чада сега на нашия светейши патриарх му благопожелаваме от сърце ваше светейшество да бъдете здрав, да имате от Бога сили, бодрост и нека Бог ви помага още дълги години във вашето ревностно първосветителско служение Церкви и Отечество на пользу. Благодаря от сърце за внимание.
да поканя госпожа Иляна Томова, ръководител на издателство Български бестселър, да сподели свои мисли и чувства и за това за работния процес по издаване на този забележителен сборник. Първите ноти са от 1975 година, а може би има и преди това. Негово светейшество, периода на своето осъзнаване и посвещаване, е предполагал, че днес ние с такъв трепет ще прелистваме и предаваме от ръка на ръка жълтите нотни листа, на които той с изящен калиграфски стил е писал своите творчески вдъхновения, продиктувани от един роден и развит талант по волята Божия. Ние сме само едни посредници между Вселената на автора и бъдещите поколения. Постарахме се сред необятното творчество и многото негови трудове да изберем може би не най-ценното, но най-съкровенното в този малък сборник. Има още много какво да се публикува, и дай Боже това да се случи. Музиката е магия. Музиката е здраве. Музиката лекува. Това го казвам отговорно, визирайки двата диска, за които протоиерей Кирил Попов спомена, които по Божието провидение имахме щастието да издадем още 2004-2005 година и през тези повече от 10 години без особено популяризиране и парадиране тихо и полека да разпространяваме. Търсят ги най-различни хора. В този смисъл музиката преминава езиковите бариери и даже конкретното посвещение. В този смисъл тези песнопения отварят душата и показват пътя към Всевишното на най-обикновените хора. Не бих казала само българи, защото при нас идват и хора от други държави, които проявяват интерес към песнопенията на нашия патриарх. България има своя исторически шанс лицето на негово светейшество да има един патриарх с наистина достойна житейска съдба. А ние имаме щастието да бъдем негови съвременници, да усетим магията на неговото присъствие, харизматичната личност, която ни напътства. Такова беше усещането на моят екип през 2004 година, когато негово светейшество, тогава русинския митрополит, влезе в нашия офис. Екипът ни тогава беше много голям, около 30 човека. Всички, които успяха да разговарят с него, учудени, че нашето издателство, което издава само книги и ще прави диск, бяха очаровани
И в последствие с огромен интерес и трепет очакваха неговото ново присъствие. И до днес всички трепетно пазят дисковете и слушат музиката. И даже при преиздаването, когато тръгнахме да работим и да търсим книжки, никой не даваше да му се докосне. И много от тях казаха, че даже дисковете им са откраднати. Което говори, че... Да. В този ред на мисли искам да кажа, че и днес и да благодаря първо на Негово Светейшество като автор, на съставителите и на всички, които ни предоставиха материали, за да направим този великолепен сборник, за това, че ни се довериха. Да благодаря и на колегите от издателството, които вложиха много любов и старание, за да го направят в най-красив вид, за да остане за поколенията, за да се предава от ръка на ръка, да вдъхновява и отваря пътя към Бога на всички. Още веднъж благодаря за оказаната чест да бъда тук и да имаме шанса да издадем и оставим за бъдещите поколения тази книга, която е в този тип издадена с фототипно снимани страници, изписани от Негово Светейшество, ще бъде един достоен паметник в книжовната българска литература, съкровищницата на Българската книжовна школа, където такива паметници не са много. Започвайки с история, особено българска, Рибния буквар, и май почти до там свършваме. Благодаря още веднъж. Песнопението «Обятие Отче». Това е третия седален на неделя на блудния син. Песнопение, което се изпълнява и по време на монашеско постижение. Него Светейшество е разпял умело този текст, който е силно вълнуващ, но и изключително красив, като мелодия се получава, изключително красиво песнопение. Това сега ни избрахме да изпълним тази благословена от Бога реч. Oh, yeah.
Спаси от ветра, добрый
1968 година, по случай 105 години от обестването на Йодяхан Игнати Васил Колевски, архимандрит Неофит, сега български патриарх, пише една забележителна статия в църковен вестник, като наред с честването отбелязва благодатни трудове на апостола на свобода, Йодяхан Игнати. Той, наред с това, че е организирал комитети в цялата ни страна, революционни, не е намирал време, а го е имал като потребност, необходимост да се моли в Божия храм и да приема светопричастие като духовно лице и като християни. Негово Светейшество описва в тази статия как той е изпълнявал различни песнопения в Божия храм по свидетелства на много негови съвременници. Така и до наши дни идва едно забележително песнопение, достойно ест на клас втори, което е било любимо песнопение на Йодяхан Игнати. Сега ще имаме духовната радост, лично Негово Светейшество, който е известен и с това впечатляващо изпълнение на това достойно ест на глас втори, любимо песнопение на Йодяхан Игнати, и от записите, както и от изпълнението на тези хора, наши брати и сестри, които се го чули да го изпълнява. Затова ние имаме дълг, щом той е сред нас, да го поканим и да имаме тази духовна радост, ваше Светейшество, да чуем от вас това изпълнение на достойно е глас втори, любимо песнопение на Йодяхан Игнати. Ваше Светейшество, благословете. Oh.
митрополито Софийскому и патриарху Болгарскому, святейшему Болгарскому синоду, благочестивому и православному болгарскому народу, правительствующему Синклиту и христолюбивому войству, всем здесь предстоящим, всем празднующим святый праздник сей, и сохранит их на многое. Ай, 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 ай